Искате лунички на опънат таван, без да се вижда ПВЦ ринга? Ето тайния метод на професионалистите. Първо, фиксираме ринга с хартиено тиксо за основата преди монтажа на тавана. След като опънем платното, правим малък отвор и фиксираме слепило от двете страни. Сега махаме тиксото и залепваме окончателно по ръбчето. Вижте резултата. Рингът остава над платното и е напълно невидим. Само чиста линия и перфектен таван. Последвайте ни за още съвети.